Мама има един празник и се струва да я зарадваме за 8 март. И не е необходимо да харчим десетки левове само за един букет, който така или иначе ще изсъхне след няколко дни и спомена си заминава с него. Не е необходимо и да даваме десетки левове за бижута, а можем да дадем по-малко от 10 лева и да получим всичко това накуп. И то опаковано по този страхотен, красив начин и са цели 2 кутии. А тези 2 кутии се държат първо, когато махнем панделката. В първата кутия ще намерим най-ценните подаръци. А именно, първото нещо, което ни посреща, е една картичка, на която ще има пожелание от вас специално и персонализирано за вашата майка. И когато това стопли душата й, ще види втория подарък, който е една вечна ароматизирана роза. Едно скъпо цвете, изключително красиво и ароматно, което обаче никога няма да изсъхне. Само вижте колко е красиво. А ако желаете, може да бъде и червено, и лилаво, и каквото вие искате. Следващия подарък, който ще видите в кутията, е и въпросното бижу. Ето това страшно красиво колие. Колието или като цяло бижуто може да бъде изцяло по ваш избор. Но моето предложение е ето това страхотно и красиво бижу. Колие с синя капчица и 4 красиви кристала. Което цялото е златно, също като вашата майка. А във втората кутия ще откриете нещото, заради което розата може да остане някъде за винаги, а именно поставка за розата. Върху това креватче вие можете да поставите розата и ето така да се наслаждава за винаги. Види ли тази красива роза, седяща на шкафа, тя ще се сети за невероятното преживяване на празника. И просто ще й стане мило. Розата е ароматизирана и мирише превъзходно на червена роза. Не се бавете, а ми пишете налично, за да ви изпратя тази прелест. И то, ако го направите до края на днешния ден, ще получите 25% намаление. И вместо пълната сума от 12 лева, вие ще трябва да платите само 9. Побързайте, защото количествата са ограничени.